Никакви забележки, нищо. Пак всичко беше на време, абсолютно сложиха. Това са единствените ни 2 оговорки от целия ремонт, който правихме, които дойдоха в точния час, който си бяхме разбрали. Наистина, всички знаят майсторите как работят, всякакви мебелни фирми и така нататък, но те каха 10 часа и бяха тук в 10 часа. В 10 часа, въпреки така по-проблемното спиране тук, всички знаят паркирането как е в района. Много се радвам, че така преживяването ви в склада е било страхотно, че не сме като другата фирма, за което... Не, има си най-вероятно клиенти и за едното и за другото. Ние някакси търсихме просто малко по-специално отношение или просто отношение като... Сигурно така трябва да е навсякъде. Просто отиваш, обръщаш ти внимание, свършите работа, спазваш си часовете за размери, за монтаж. За всичко. Така трябва да бъде. Така трябва да бъде. Да. Когато имаш очакване, нали, е хубаво, когато и от срещите изпълнят очакванията, и това е важно.